1, 4, 5 и 6 май бъдете със специалната програма на Фен ТВ. Гледайте 4-те концерта от спектакъла Ансамблите на България. Начало 12 часа. 1 май, сряда, Ансамбъл Добруджа, Добрич. 4 май, събота, Ансамбъл Загоре, Стара Загора. 5 май, неделя, Ансамбъл Странджа, Бургас. 6 май, понеделник, Ансамбъл Пазарджик. Бъдете с празничната програма на Фен ТВ, събрала богатството на фолклора от всички краища на България. 1, 4, 5, 6 май. Само в ефира на Фен ТВ.